но истината е, че всеки ден е борба. Масивна загуба на тегло. 56 кг за година, година и 2 месеца. И можете да забележите, вижте вече втечнената масна тъкан. Въобще не съм си представил такова нещо. Вау. Аз съм Калоян Денков, доктор Денков, пластичен и естетичен хирург, основател на Reshape Clinic, клиника за пластична хирургия. И днес ще е първият епизод от новият ми влог, в който ще ви говоря предимно за работа и работните процеси и много неща, свързани с естетичната медицина и естетичната хирургия в частност. Но първият ни епизод е един ден на доктор Денков, в който ще ви покажа сутрешната ми рутина, ще минем през клиниката, ще направим няколко операции, няколко консултации, а за следобеда съм ви подготвил една изненада, която ще бъде всъщност изненада и за мен, така че останете до края на епизода, за да видите какво съм ви приготвил. Всеки човек има старт на деня и съответно на повечето хора деня им стартира с кафе. И от известно време насам съм изключително така завладян от спешалти кофе културата. Всъщност той има съвсем различен вкус и съвсем различни качества от кафето, което пият 99% от хората. Имаме автоматична кафе-мелачка и ръчна кафе-мелачка. Бабите едно време са мелели само с ръчни кафе-мелачки и са събирали на сладка приказка и кафенца. Днес ще използвам класическа рецепта 1:2 за еспресо, т.е. една доза кафена зърна, което да излезне същото количество смляно кафе и 2 дози вече течно всъщност, нали, изтеклото кафе. Сега е момента на истината. И ето това е нашето кафенце. След като сме си го разбъркали, вече можем да отпием от него. И така започва моя ден. Сутрешната ми рутина е сутрешното ми кардио. Сега няма да ви лъжа, не го правя всеки ден. Airbike е много интересен уред, който натоварва цялото тяло. Всъщност въртя и с ръцете и с краката. И като цяло е много добър уред за сутрешна загрявка, за да се тонизира човек и да ти започне деня подобаващо. След тренировката е време за приготвяне на закуската, душ и тръгваме към работа. Обикновено, докато приготвям закуската, изпивам и сутрешните си добавки. Това са част от новата ни серия добавки, които са част от една идея и един протокол за longevity или дълголетие. Това е новият бранд на доктор Денкова, с който се захванахме съвсем наскоро. Мога да кажа, че върви изключително добре и сме много доволни от това, че хората виждат ползите от тези добавки. И аз също ги пия. Дори бях едно от опитните зайчета, на които се пробваха. И мога да кажа, че откакто приемам някои от нещата, се чувствам много по-добре, много по-зареден, енергийните ми нива са високи и така поддържам формата си и енергията си през целия ден. Сега ми звъни анестезиологът ми, доктор Димитров, който обикновено сутрин, преди аз още да съм отишъл в клиниката, вече е на лице. Или ще ми каже нещо хубаво или нещо лошо. Доктор Димитров ми звънна, за да ми съобщи не толкова приятна новина. Днешната ни пациентка не е успяла да си сметне хубаво дните и месечният ти цикъл я е изненадал, което по принцип, нали, ние много пъти повтаряме едно и също нещо. И тези неща много пъти биват пропуснати от пациентите ни. Когато пациентът е в цикъл и вече има менструално кръвене, няма как да си позволим да оперираме, особено при някои определени типове операции. И всъщност в тези случаи отлагаме операцията. Не по наша вина. И след закуската, тъй като времето напредва, трябва много бързо да си взема един душ и тръгваме към работа. И сега, приятели, отиваме към моята клиника Reshape Clinic. Reshape Clinic беше една дългогодишна мечта за мене. Винаги съм си мечтал да създам собствен бранд, собствена клиника за естетична хирургия, което, разбира се, е повлияно от частната клиника на майка ми и вуджо ми, която беше преди вече близо 20 години първата такава по рода си частна клиника за пластична естетична хирургия
и естетична дерматология, Este Clinic. Майка ми и Войчо ми са основната причина аз да се занимавам с медицина като цяло. Никога не съм искал да стана лекар и след това да мисля какво ще правя вече като специалност, какво ще специализирам. Винаги съм знал, че искам да стана пластичен хирург, което е повлияно от Войчо ми, който преди доста време се прибра от неговата специализация по пластична хирургия от чужбина. И след като се прибра, аз вече бях така напредващ тинейджър, малко преди да завърша гимназиалното си обучение. Имахме няколко сериозни разговора с него, като мъж към мъж, и реално той ми обясни, че това е една много така перспективна специалност. А и на мен в този момент ми се стори, че ще бъде много интересно да се занимавам с естетична хирургия, която е свързана с това да даряваш красота на хората и да работя с красиви жени. Аз, докато специализирах вече пластична хирургия, първо бях по специализация обща хирургия и в коремна хирургия към ВМА, след което се прехвърлих и завърших всъщност пластична хирургия, но вече бях в процес на изграждане на своята частна практика и реално по това време бях запознат с всички интервенции и операции в естетичната хирургия и това, което ми правеше впечатление от работата на всички колеги, тъй като минаваха през нас много пациенти и съм ги наблюдавал изключително така прецизно и отблизо, това, което ми правеше впечатление, беше, че интервенциите за моделиране и контуриране на тяло не носеха добри резултати и съм виждал пациенти на изключително много хирурзи, наши и чуждестранни, от околните страни, говоря Сърбия, Румъния, Гърция. Тогава се зароди в мен желанието да изуча тази подспециалност доста по-добре и всъщност да мога да давам едни по-качествени, стойностни и дълготрайни естетични резултати за нашите пациенти и започнах да вървя по този път. Всъщност доктор Стоянов не се занимава точно с този тип хирургия. Майка ми е нещо съвсем отделно, нали, естетичната дерматология е съвсем друга специалност. Както се казва, аз започнах сам да си бия главата в стената и реално всичко е свързано с много четене, много информация, най-вече с търсене на различни лекари по целият свят, които се занимават точно с тази хирургия, при които така можеше да се отиде, да се организира частно посещение или пък те организираха такива частни курсове. Съответно бяха няколко години на доста бавен такъв преход, мога да го нарека, защото започнах вече да работя тези процедури, тези операции, но нямаше кой да ме съветва и да ми помага. Първите ми стъпки, ако мога да се изразя по този начин, в боди контуринг хирургията бяха след като открих един много така стойностен и качествен лекар, който в последствие ми стана ментор, хирург от Истанбул, доктор Хюсеин Канду, на който съм изключително благодарен. До ден днешен сме много близки приятели. Ходиме си на гости и участваме заедно на различни форуми и конгреси по цял свят. Отидах на един частен курс, организиран от него, с няколко други лекари от различни точки на света, след което започнах веднага да извършвам тези операции, след което така изградихме много близки отношения с доктор Канду. Вече започнах периодично да си ходя при него и да участвам в неговият работен процес и ежедневието му от операции. И в последствие започнах да обикалям и други точки на света, за да се добера до максимално много информация и да видя различни техники на различни хирурзи и да започна да изграждам своят протокол на работа, което след 3-4 години вече започна да се получава. Но истината е, че всеки ден е борба. Борба с процесите, борба с технологиите, борба с пациентите, защото много често пациентите резистират на това, което ние им казваме и ги съветваме. Това да отпадне една операция за деня по никакъв начин не ни притеснява. По-скоро би ни притеснило, ако имаме някакви неизвестни, защото това е медицина, защото това е хирургия и защото
пациентите поверяват реално живота си, не само красотата си, живота си в нашите ръце и ние трябва да сме убедени, че те са в безопасност, тъй като в клиниката, в операционната, на операционната маса всеки пациент влиза здрав и ние трябва да го изкараме така. Поставяме. Отпадна една операция, останаха две липосукции за днеска. Разбрах, че отпада. Това е доктор Димитров, нашият анестезиолог, изключителен професионалист. Доктор Димитров е с мен вече 6 години. Ежедневно в процеса ни на работа, сутрин си така минаваме задачите за деня. Доктор Димитров прави преданестезиологичните консултации с пациентите, след което, ако има нещо, което ни притеснява, го обсъждаме, ако не, продължаваме към отделението и почваме да бачкаме. Това е нашата манипулационна. Тук ежедневно превързваме пациентите, сменяме дренажи, извършваме някои така кратки, по-малки процедури с местна анестезия. Тук е нашият сестрински пост, тук сестрите си вършат ежедневната работа. Имаме и видеонаблюдение на стаите и на операционните, за да улеснем процеса. Това е една от нашите стаи за престой на пациента. Всъщност, след операция, независимо дали пациента ще пренощува или не в клиниката, винаги има болничен престой. Аз много не обичам думата болничен, защото ние сме клиника за естетична хирургия, така че гледаме да има обстановка различна от болничната и както виждате, стаите са така с много приятен дизайн и изключително не напомнящи на болница на пациентите, за да се чувстват те максимално добре. Това са нашите операционни, имаме 2 операционни в клиниката и вече вътре е моят екип и операционните сестри зареждат операционната маса, подготвят стерилните инструменти, след което пристъпваме към въвеждане в анестезия на пациентката и самата операция. Днешната ни пациентка е за втори път при нас в клиниката, т.е. веднъж вече сме извършвали операция при нея. Ако мога така малко да ви въведа в нещата, тя беше оперирана в друга клиника и дойде при нас с така изключително неприятно чувство от, ако мога меко да се изразя, от резултата от предната операция, а реално имаше и много проблеми, чисто естетични и функционални, бих казал. В момента е на 3 месеца и половина от предната операция, която извършихме ние. Вече нещата изглеждат доста добре, но този резултат продължава да се развива до към 6-тият, 8-тият месец понякога. И сега остана една зона, зоната на паласките, която не обработихме, тъй като обработвахме много други зони и щеше да стане много на един етап и мислим преди всичко за безопасността на пациентката. Така че сега остана тази зона на паласките, която слиза малко под илиачната кост и трябва да обереме и тази част, за да направим максимално симетрично тялото, като пък в ето тези части по външната повърхност на бедрото, още от предходната и операция в друга клиника беше отнето прекалено много мазнина. Ние на първият етап запълнихме част от тези неравности, дупки и много тежки сраствания, бих казал. Запълнихме с нейна собствена масна тъкан, която взехме от други зони, преработихме и поставихме. Но тъй като има определен процент на резорбция на масната тъкан, след като сме я трансферирали, виждаме, че има нужда от още известно количество и сега ще обработим съответно новата зона, която не сме пипали предния път. Ще ползваме част от тази мазнина, за да можем отново да попълниме по външната част на бедрата и в някои други малки зони, където има неравности. Нали така? Всяка една липосукция минава през 3 основни стъпки. Първата стъпка е така наречената инфилтрация, т.е. инфилтрираме или на български вкарваме разтвор, физиологичен разтвор, примесен с други медикаменти в подкожието.
там където са разположени масните тъкани. Втората стъпка е разбиваме, разтапяме или втечняваме в нашия случай мазнините. И третата стъпка е изсмукването им или евакуацията на вече разбитата, раздробена, втечнена масна тъкан. Сега започваме втората стъпка от процеса на липоскулптиране. Всъщност това е ръкохватката на Вейзър. Вейзър е ето този апарат зад мене и той провежда ултразвуковата вълна в подкожието, която помага да разбием големите масни комплекси на по-малки финни частички мъзнини. И като краен продукт имаме една много еднородна и хомогенна смес от вода плюс мазнина, много добре умешана, която в следващата стъпка ще изсмучим. И можете да забележите ето тук, вижте вече втечнената масна тъкан, как излиза. Ето това е тази хомогенна еднородна смес, за която ви говорих, между вода плюс мазнина. Вече добре умешана. Искаме да втечним по този начин цялата масна тъкан в подкожието, за да минем на следващата стъпка, изсмукването и всъщност моделиране на тялото. Това е устройството, с което извършваме така наречената Power Assisted липосукция. Всъщност в тази ръкохватка има моторче, което движи канюлата или тръбичката, с която изсмукваме, с едни 4000 удара в минута. Когато бутнем напред бутона, виждате, въпреки че канюлата се движи напред-назад, канюлите ни са дълги, върха и се движи и настрани и обираме в един по-голям диаметър мазнината от зоната, в която се намираме точно в момента. Второ, нямаме такава крайна точка на напрежение, т.е. травмата за меките тъкани е минимална. Оттам колкото по-малко травма за меките тъкани, толкова по-бърз възстановителен процес и по-качествен естетичен резултат. Ето това е вече пречистената масна тъкан, която ще реинжектираме в зоните, в които има деформации, сраствания, неблагоприятен ефект от първата и липосукция. Приключихме нашата операция. Мисля, че ще се получи много добре. Пациентката ни ще бъде много доволна и ще имаме един перфектен резултат. Искам да ви разкажа за едно събитие, което е уникално и единствено по рода си, което организирахме миналата година с група колеги, събрани от цял свят, в сърцето на Франция, Париж. Всъщност става въпрос за The Body Contouring Academy. Това е един курс, 3-дневен курс, тренинг за хирурзи, който имах честта да бъда поканен миналата година и да участвам в организацията. Каква е организацията всъщност? Официално миналата година това събитие се превърна в най-големият тренинг за боди контуринг за хирурзи в света. Защо се получи така? Ами всъщност ние се събрахме 8 съмишленици. Хирурзи, които се занимават предимно с тази дисциплина от пластичната хирургия, наречена боди контуринг. И направихме това уникално събитие такова, защото има 20 човека, които идват на събитието и участват hands-on. Какво означава това? Тоест тези 20 хирурзи, които обучаваме, са с нас в операционната и ние реално ги учим на живо, като им даваме и да пипат и да се упражняват върху пациентите, които работим. Тази година сме с още 2 човека повече, които са специална изненада за участващите. 2, доктор Рикардо Вентура и доктор Чарлз Галанис от Беверли Хилс. И всъщност ние сме се събрали една много голяма интернационална група, която има една единствена цел да направи най-голямото и най-премиум събитие за обучение на хирурзи на тема боди контуринг интервенции. Така че очаквайте най-големият тренинг за боди контуринг в света, The Body Contouring Academy 2024 май месец в Париж. Пациентът, който сега ще ви представя, е типичен пример за изключително мотивиран човек. Човек, който прави всичко възможно, за да постигне целите си. Говоря за загуба на много килограми, масивна загуба на тегло. Борислав е свалил 56 кг за година и 2 месеца. Той казва: доктор, аз преди 2 години започнах да ви
следя, да гледам вашите клипове, да слушам какво казвате и какъв е правилният път, по който пациента трябва да върви. Бях с наднормено тегло и с затлъстяване и реших да взема живота си в ръце. С много глад и спорт пациента ни успява да свали тези почти 60 кг, което е наистина голямо постижение. Това е и правилният път за всеки един пациент, който е тръгнал в тази посока. Има доста зони, които бихме искали да коригираме и да обработиме. В тинейджърска възраст е бил развил и гинекомастия, така че ще работим и в областта на гърдите, като ще извършим и вейзър, липосукция в областта на корема, паласките, талията, долната част на гърба, плюс Renuvian за стягане на кожата, което ще му даде така една максимално тонизирана кожа, опъната и така по-добра визия в средната част на тялото. След като извършим вейзър липосукция на гърдите, ще направим един малък разрез около ареолата, с който ще премахнем остатъка от разрасналата се млечна жлеза и сега ще видим Борислав. Това е нашият пациент и сега пристъпваме към рисунката, която обичам да казвам, че е картата на хирурга в операционната. Тоест, изключително важно ние как ще нарисуваме пациента, защото спрямо тази рисунка в последствие ние се движим по анатомичните структури на пациента. Въпреки че е свалил толкова много килограми, виждаме не малко подкожна масна тъкан в тези зони на корема, горната и долната му част. Да речем, в горната част това е около 4 см на пинч тест, в долната му част около 5 см на пинч тест, както и отстрани на паласките и в долната част на гърба. Всички тези зони ще бъдат обработени. Можете да забележите, че в областта на гърдите, на базата на развитата гинекомастия в тинейджърска възраст и в последствие натрупването на килограми, все пак са останали ето тези щръкнали и изпъкнали гърди, което него го тормози, въпреки че успял да свали много килограми, това не е успяло да се прибере, което значи, че ето в тази област всичко това, което опипвам, е разраснала се млечна жлеза и ние ще я премахнем. Процес на работа сме и трябва да ви кажа, че пациента ни е изключително труден, ако мога така да се изразя, за работа. На базата на този процес на наддаване, после отслабване, съединителната тъкан между кожата и мускулатурата е доста разтеглена и в момента така ни дава малко резистенция при работния процес, но продължаваме, ще положим максимално много усилия, за да му се получи максимално добър резултат. Тъй като вече приключихме с липосукцията, следва да направим стягане на кожата с Renuvian, но преди това, ето през този малък разрез ще се опитам да отделя максимално много от тази млечна жлеза, която беше хипертрофирала, разраснала се. Въпреки че извършихме липосукции в областта на гърдите, все още усещам напипане, че има от тази жлезна тъкан. И целта ми е да изрежа малка част от нея, за да може да прилепне по-добре зърното и ареолата към гръдния кош. Ето това е Renuvian, устройството, което използваме за стягане на кожата, което работи на базата на хелий плазма или студена плазма. Ето това е плазмата. Тази плазма се свързва с тъканите в подкожието, всъщност съединителните тъкани в подкожието, които придържат кожата към мускулатурата. На момента ги карат да се контрахират или да се съкратят. Съответно, получаваме стягане на подкожната тъкан в момента на апликацията на Renuvian, а в последствие, тъй като работи на базата на радиочестотната енергия, доставената радиочестота до зоната продължава да работи с цел колагеностимулация и се създава нова колагенова мрежа, колагенова матрица, която действа за стягане, опъване и изглаждане на кожата в бъдеще. Приключихме
работния ден в Reshape Clinic, днес малко по-рано, тъй като сме се запътили към едно много интересно място. При мен е Симеон Иванов, който е физиотерапевт и рехабилитатор в нашата клиника. И по стечение на обстоятелствата, след като Симеон започна работа при нас в клиниката, се запознах и с неговият баща. Баща му беше дошъл в клиниката да му вземем изследвания или нещо подобно. И той ми го представи. В този момент осъзнах, че това е небезизвестният български скулптор Иван Кулински. И ми стана изключително приятно. Влезнахме в моят офис, седнахме да си поговорим. Разговорът тръгна много добре. Все пак, нали, той е един артист, скулптор. Пластичната хирургия също се свързва с така, артистизма и артистичното. И от тема на тема се оказахме, че имаме много така общи интереси и ни вълнуват много еднакви неща. И в този момент аз реших да му направя подарък една книга, която се казва The Anatomy of the Artist, и която книга всъщност на мен ми се повтаряше. Тоест аз я имах два пъти. И когато тръгна този разговор с Иван Кулински, толкова интересен и толкова завладяващ, наистина аз много бях възхитен от човека и много ми допадна. И аз му подарих всъщност тази книга The Anatomy of the Artist. И той пък съответно остана очарован, каза, че много рядко някой му подарява нещо подобно, особено четиво, което така да съвпада с интересите му, и аз останах много щастлив от факта, че съм успял да го докосна по някакъв начин, и след няколко дена ми се обади и каза: искам да направиме две скулптури, които каза, ще са подарък от мен за тебе и ще ти красят офиса. Аз съм му показал наши резултати, от които той също много се вдъхнови, както и от книгата, която ти му подари. Добре. Всъщност му беше, нали, много добър подарък и всъщност много добро четиво, от което да вземе идеите за скулптурата. Да, тя е много цяло, хубава книга. Да, той цял живот се занимава с това и това го кара да е щастлив. Не само, че изкарва парите си с това, Да. но всъщност се занимава с това, за да бъде... Това е и в нашия случай, нали, в твоят, предполагам, а и в моят смисъл. Аз не само с това изкарвам прехраната си, а това е нещо, което ме прави изключително удовлетворен от професията ми и от това, което вържа. Защото няма нищо по-задоволително за мен, нали, след, разбира се, чисто хуманното в лекарската професия, което съм го работил и вършил много години по време на обучението ми и специализациите ми в държавните болници, в които съм работил, нали, чисто и просто да помагаш на хората, да излекуваш един човек и да стигнеш до момента, в който го виждаш оздравял. Това е, може би, най-голямото щастие за един лекар. Но вече в частната ми практика, момента, в който виждаш със собствените си ръце какво си сътворил, както на самата операционна маса, така и малко по-напред във времето, когато всъщност се разгърне този естетичен резултат, който целим и чакаме. Днес отиваме към студиото, или как се казва? Ателието на Иван Кулински, за да видиме всъщност двете скулптури. Нямам представа какво ми е подготвил. Моя е драго, как си? Да ви покажа сега какво се случи за доктора тук. Така на първо четене. Вау! Един стар английски бронз, който само сме виждали само в Бритиш музеум. Невероятна патина стана, нали? Аз въобще не съм си представил такова нещо. Вау! Нали? Добре, откъде е? Как е? Това е артистизма. Да. Да си го представиш по някакъв начин. Значи аз това исках да кажа, че техниката си е техника, но това си е продължение на един наш стар разговор с доктора за скулптурата, за пропорции, за общото между скулптурата и вашата естетичната хирургия. Моделирането на тяло. Да. Това си е едно продължение и мисля, че така хубав завършек на това продължение. Ето, отиваме малко към Рембрандт. Не знам камерата дали ще хваля на тая светлина. Това е буквално препратка към High Definition липоскулптурирането, което правим. Вау! Да. Ево, човек. Искам да погледнете за гърба. Така, имам така удоволствие. Също това е удоволствието на един автор или един доктор да си види и завършека. Значи, говорим и за цвят,
и за цвят това преливане на тия велатури червеникави в някъде зелено, Рембрандт. А някой път се получава. Интересното е, че двете са тотално различни. Докато тук виждаме в женската скулптура така нежността и хармонията на женското тяло и запазваме феминистичната визия. Всъщност тук имаме едно абсолютно и типично маскулинно излъчване и имаме така една мускулеста фигура, както казваш ти, Рембрандт, което един истински артист само може да сътвори. Вау! До къде да се обработи? Както... Това може да се каже, нали, така завърших на този разговор, колкото го имахме, за архитектониката на мускулите, на формите, на линиите. Доктора ми подсказа, даже ми помогна с една хубава пластична анатомия Аз разказах за тази книга, историята й. Помогна ми много интересно. Чест му прави на доктора. Че всъщност не се ограничава само в това от мен. Аз искам да кажа две хубави думи. Не се ограничава само в занаята, в неговия си занаят. Него самия факт, че е дошъл тук в едно скулптурно ателие да търси асоциации, да търси други виждания върху формата и въобще върху проблема за пластиката. Искам да кажа, че твоята работа я бях виждал под съвсем друга светлина. Да. Аз не съм предполагал, че ти можеш да направиш нещо такова и ти, когато ми каза, искам да направя нещо за тебе, класически, нямах идея какво си замислил реално точно. Чест ти прави, че така се опитваш да надграждаш това чувство. Защото за автора и въобще за човека на изкуството е най-важно мярката и усещането. Това много трудно се гради. Технологията се овладява. Опит, техника, нови модели. Но усета за красота и за изящество се изгражда много трудно. Аз знам точно къде ще застанат и ще красат офиса ми. Моите пациенти и хората, които влизат в мой офис на срещи и консултации и така нататък, ще ги виждат тези неща и аз ще съм горд, че ти си ми ги направил. Радвам се, че все пак имаше и момент на изненада, не? То е неминуемо. Браво. Много така. Браво, майстор. Значи, приятели, изобщо не очаквах да видя такова нещо. Иван Кулински надмина. Представите ми какво може да бъде сътворено с неговият личен почерк. Успя да ме докосне изключително много. Аз съм изключително благодарен и вече знам точно къде ще застанат тези скулптури и вие ще видите също. Нашия ден продължава. Към края на деня сме вече и отиваме към залата, където аз ще направя рутинната си тренировка. Ще се видим след малко. И вече сме към края на моя ден. Ще направя тренировката си за деня. Ще ви покажа някои основни упражнения, които правя, тъй като все още правя кръгови тренировки. В началото на годината подготвям тялото си за по-активния период, а и бях възпрепятстван от неприятна травма в областта на левият ми лакът. Не тренирах 2-3 месеца почти. Затова ще ви кажа как да се предпазите от травми, как да спортувате активно, за да поддържате тялото си и здравето си. Елате да ви покажа. Спорта винаги е бил част от живота ми, тъй като съм възпитан в спорт от малък, за което така имам благодарност и го дължа на родителите ми и най-вече баща ми, който е джудист, дългогодишен състезател, беше и треньор по джудо преди години. И всъщност съм влезъл в залата по джудо на 5 години. Тренирах джудо, после съм тренирал джуджуцу, карате, кикбокс. Общото съм преминал през повечето така стилове бойни спортове, което със сигурност изгражда и доста дисциплина, характер, постоянство, тъй като в този тип спортове трябва наистина да си отдаден, ако искаш да постигаш нещо. Когато започнах да следвам медицина, все още тренирах бойни спортове и беше комична ситуация, защото в тренировките се случва да се нараним. Съответно ходех посинен на лекции на упражнения в университета. Преподавателите ме гледаха така странно и реших да престана с бойните спортове тогава. И всъщност от тогава до сега поддържам тялото си с фитнес бодибилдинг, което ме държи във форма и ми помага да изглеждам добре. Обикновено моите тренировки са в края на работния ден или при вечер.
поради естеството на работа. Т.е. нямам време да тренирам сутрин или през деня. И ми е много важно да съм достатъчно зареден с енергия. Откакто ползвам NRA, което е никотинамид рибозит с апигенин на DRD Longevity, имам достатъчно сила и енергия до края на деня. И всъщност съм повишил енергийните нива в организма си, за да мога да издържа до тренировката и тя да ми е пълноценна. Изключително голямо удоволствие ми доставя, когато видя как това, което правиме в работата ми и особено интервенциите за моделиране и контуриране на тяло, действа така мотивиращо на някои пациенти. И то говоря за тези пациенти, които никога преди това не са се виждали в тази светлина. Пациенти, които цял живот са били с наднормено тегло или затлъстяване, стигат до някъде, обикновено това е правилният път, стигат до някъде със свалянето на килограми и после идват да ги моделираме. И изведнъж това по някакъв начин променя психиката им, мисленето им и дори никога преди това да не са били така активни спортни натури, те се опитват да задържат тази визия по всячески начин. И може би това за мен е така най-голямото удовлетворение от работата ми и това, което върша, да видим как променяме хората. Благодаря ви, че бяхте част от влога ми и епизодът Един ден на доктор Денков. Абонирайте се за канала ни, напишете в коментарите какво още бихте искали да видите и аз ще направя още много такива интересни видеа.